Цветна фиеста, много настроение, музика и красота събра петия парад дефиле на духови оркестри и мажоретни състави в Панагюрище, организиран от Народно читалище Виделина 1865, който се проведе на 28 септември на площад 20 април. Десетки панагюрци и гости на града аплодираха духов оркестър към общински комплекс Дворец на културата Перник с диригент Трифон Трифонов. Представителен духов оркестър Стефан Стефанов при Народно читалище Светлина, гара Елин Пелин, с диригент Вилимир Кирилов и мажоретен състав Нани Денс с ръководител Надежда Данилова. Както и домакините от Панагюрище, духов оркестър Делчо Радивчев при Народно читалище Виделина 1865 с ръководител Димитър Найденов и мажоретен състав Елинор към Център за подкрепа за личностно развитие Панагюрище с хореограф Елеонора Найденова. На финала, както подобава на български празник, прозвуча право тракийско хоро в колективно изпълнение на трите оркестъра, а всички се заловиха на голямото хоро, изпълнило централния площад в Панагюрище. Вижте част от изпълненията в пъстрия парад.